Здравейте! Аз съм Марио Васев и съм психолог и терапевт. А това е моя видеоканал BG Psychology. Тук е мястото, където си говорим за всичко най-интересно от света на психологията, психотерапията, психиатрията и психоанализата. Темата на днешното видео е хранене и психически разстройства. И в него ще се опитаме да отговорим на въпроса как храненето влияе на нашата психика. Храненето не е просто осигуряване на енергия за нашето тяло, от начина по който се храним зависи нашето здраве. Има множество доказателства, че от хиляди години човечеството използва храненето за лечение. Лечението включва както добавянето на някакви неща, така и премахването им от нашия режим на хранене. Изглежда обаче съвременната медицина е спряла да се интересува от лечение с хранене и предлага единствено лечение чрез хапчета и инжекции. Може би самите пациенти предпочитат хапчето и дори инжекцията пред това да променят начина си на хранене и начина си на живот. Просто е по-лесно. Ние хората не обичаме особено да си даваме зор и не обичаме нещата да се променят. Тоест нещо да променяме в себе си, в ежедневието си и така нататък. Обичаме нещата да стоят едни такива постоянни и монотонни. Това ни дава сигурност и ни успокоява. По този начин се получава една, можем да кажем, идеална ситуация, в която, както се казва в българската поговорка, търкулнало се гърнето и си намерило похлупака. Тоест нещата пасват много добре. От една страна, лекарите няма да се пънат да мислят диети и хранителни режими и какво в живота на човека трябва да се промени, защото начина му на живот е допринесъл за настоящия му проблем. Те просто изписват хапчето и инжекцията. И пациентите са доволни, защото изписаните хапчета временно облегчават симптомите, но не се налага те да правят някакви големи промени в себе си, в начина си на живот. Аз вярвам, че за истинското лечение, както на нашето тяло, така и на нашата психика, е необходима промяна. Нещо да се промени. Първо трябва да открием какво се крие зад симптомите, които имаме, за да можем да открием първо причината и тогава би следвало нещо да променим там. Истинските промени, промените в дълбочина, от които ние се нуждаем, засягат първо нашето тяло, после нашите емоции, след това нашите мисли и нашето поведение. Затова можем да кажем пълна промяна на това, което сме ние. Преди да продължим с днешното видео, обаче, отварям една малка скоба. В моите видеа аз не давам психологически, психиатрични или медицински съвети. Не е професионално да даваме съвети на хора, които не сме виждали, не познаваме и с които не сме работили. Съвети, мотивация обикновено дават коучовете, гурутата и инфлуенсърите. В моите видеа аз ви предоставям моите знания, моя опит и моята гледна точка.
И не е задължително тя да съвпада с гледните точки на останалите психиатри, психолози, психотерапевти, дори психоаналитици. Моята цел е в дълбочина да разглеждаме теми, свързани с психичното здраве и тези теми да ви бъдат интересни и полезни, да разширят вашият кръгозор и да ви бъдат ориентир в сложната проблематика на психичното здраве. Сега обратно към темата. Лечението чрез гладуване е на повече от 2000 години. Нашите предци са използвали спирането на приема на храна като начин на лечение. От гладуването се оказва, че има множество ползи. За много хора гладуването е изключително трудно, особено когато трябва да се прави регулярно. Има и доста хора, за които е почти невъзможно те да спрат да се хранят. Спокойно, има и друг начин. Съвременната наука е открила как ние да имаме повечето ползи от гладуването, без истински да се подлагаме на лишаване от храна. Този метод се нарича кето диета и е уникален. Защо? Защото при него хем имаш ползите от гладуването, хем не гладуваш. Преди около 100 години лекарите откриват, че с помощта на тази кето диета те могат да лекуват епилепсия. Какво правят те? Какво представлява тази диета, която предписват на своите пациенти? При нея се намалява количеството на въглехидрати до минимум. И о чудо, симптомите на епилепсия намаляват до минимум или даже изчезват напълно в някои случаи. Тоест, при тази диета се увеличава количеството на животински продукти, месо, яйца, млечни продукти, риби, морски дарове и така нататък, и се намалява до минимум всичко растително, което приемаме. Лекарите са открили, че тази кето диета намалява възбудимостта на невроните в нашия мозък. Към ден днешен обаче изглежда сякаш медицината е забравила всички тези открития, защото изцяло се фокусира върху психофармакология. Хапчета и инжекции. Бъдещите лекари учат в университетите изцяло медицина, свързана с хапчета, химически препарати, инжекции, но нищо или почти нищо за хранене и диети. Оказва се, за съжаление, в един момент, че всеки епилептик е чувал за конволекс от своите лекари, обаче никога не е чувал, че чрез промяна на храненето неговата епилепсия може да бъде третирана и лекувана. Ако погледнем по-цинично на цялата тази обстановка с медицината, можем да кажем, че е важно бизнесът с лекарства да върви. Тоест, ти няма да изкарваш пари, ако предпишеш на някой хубава диета, която го излекува. И по този начин медицината създава пациенти, а не здрави хора. Но това само ако сме цинични. В последните години обаче се случва нещо много интересно. Кето диетата, заедно с своя краен режим карнивор диета,
стават все по-популярни. Има много хора, които са чували за тях и не само са чували, ами минават на такива диети. И има лекари, които започват да се интересуват от тези диети и да правят изследвания за последствията от това да си на такъв кето режим. Излизат все повече и повече нови изследвания за това как кето диетата повлиява положително психически заболявания. Станфордски университет. Кето диетата помага за стабилизиране на мозъка. Изследват се хора с шизофрения и биполярно разстройство. На участниците в експеримента им е дадена кето диета. Под 10% от тяхното хранене са въглехидрати. 30% са белтъчини и 60% са мазнини. В резултатите се вижда намаляване на подкожните мазнини, нормализиране на триглицеридите, нормализиране на кръвното налягане, подобряване на нивата на захари в кръвта и намаляване на инсулиновата резистентност. Тоест, освен всичко друго, тази диета помага и за затлъстяване и диабет. Какво още? Подобрява се цялостно метаболизма на тялото на човека. Лекарите наблюдават 30% намаляване на симптомите на шизофрения и биполярно разстройство. Пациентите съобщават също за подобряване в съня, настроението, енергията и цялостно подобрение на качеството на живот. В Национална библиотека по медицина можем да открием едно голямо обобщение от изследвания на кето диетата. В него четем 3 изследвания върху Алцхаймер и кето диета. И при трите резултатите показват, че има подобрение на функционирането на човека. Друго изследване върху аутизма показва значително намаляване на симптомите на аутизъм по време на спазване на кето диетата. 2 изследвания върху биполярно разстройство показват подобрение. При едно изследване 85% от участниците споделят за подобрение на симптомите си. Изследването на кето диетата и депресията също показва подобрение. До края на изследването участничката успява да намали значително своите лекарства. Сега ще ви представя 2 от най-известните лекари, които се занимават с кето диета. Доктор Джорджия Иид е харвардски психиатър. За себе си тя казва, че се отдала изцяло на идеята за намаляване и премахване на медикаментите на своите пациенти. За тази цел тя ползва нисковъглехидратна кето диета. Кристофър Палмър е също психиатър, който работи в Харвард. Има над 20 години практика с пациенти. Към момента той използва кето диета за лечение на пациенти, които не се повлияват от психиатрични лекарства. Има доста видеа с тези доктори. Те имат и статии и издадени книги. Можете да ги потърсите, ако тези теми ще са ви интересни. Знаете ли какво е микробиом? Има постоянно реклами по телевизията. Здрасти, аз съм твоята чревна микробиота. Предполагам, че повечето хора вече са запознати с така наречените пробиотици. А знаете ли, че от тези пробиотици, така наречения микробиом, зависи както нашето физическо здраве, така и нашето психическо здраве. В нас живеят милиони организми, с които ние сме в симбиоза.
Този така наречен микробиом е част от нашето храносмилане и също така е част от нашата имунна система. Съответно, има полезни микроорганизми, има и такива, които са вредни за нас. И част от работата на полезните микроорганизми е да ни пазят от вредните. Това са едни нови съвременни открития на медицината. Ние обаче имаме знания от хилядолетия назад във времето. Какво ни казват тези знания? Ми казват ни, че когато ни е разстроен стомашно-чревния тракт, това влияе на нашата психика и нашите емоции. И от друга страна, когато нашите емоции и психика са разстроени, това може да повлияе на нашият стомашно-чревен тракт. Това мисля, че на повечето хора ни е ясно. Ще дам все пак два примера. Студент преди изпит споделя с своите колеги: стомахът ми се е свил на топка. Какво означава това? Това означава, че едно това е психически феномен. Едно психическо натоварване, стрес, притесненията, тревогата, които има този студент, са довели до реакция на неговото тяло, в случая на стомашно-чревният му тракт. Човекът не се чувства добре психически и затова и неговото тяло започва да страда. Вторият пример е за човек, който има пристъпно преяждане с сладко. С шоколади, с сладоледи, с торти и така нататък. И ние можем да му препоръчаме спри ги, можем да му напишем хранителен режим и така нататък. Обаче, ако се поинтересуваме от този човек и изследваме неговата психика, ще открием неговата депресия, неговата тревога. И вместо да лекуваме симптомите, ще се насочим да лекуваме причините за тези симптоми. Тялото и психиката са свързани. Поведението е резултат от случващото се в нашето тяло, в емоциите ни, в мислите ни. Повечето лекари се захващат с симптомите. На лекар рядко му хрумва, че ако човек има хроничен запек, може би този човек има хронична депресия, например. Имаш здравословен проблем, ами ето ти хапче. Сега тепърва, като нещо ново, се въвежда този поглед да мислим за не просто за симптома, а да мислим за тялото като нещо цяло и за личността на човека, и за психиката му, и за емоциите му, за преживяванията му. Най-общо можем да кажем, че ако нашият корем, стомашно-чревен тракт, не е добре, също няма да се чувстваме добре, нашата психика няма да е добре. Знаете ли, че лошите бактерии, че, например, гъбичките се хранят с захар, с въглехидрати. И понякога, може би, това е причината много да ни се яде сладко и да ни се яде постоянно. В нас има някой, който се нуждае от това. Не сме ние, не сме нашето собствено тяло, а са тези, които са се населили вътре. Вече казахме, че ако нашият стомашно-чревен тракт е разстроен, това може да доведе до разстройване на нашите емоции, на нашата психика и обратното. Ако нашата психика е разстроена, да разстрои стомашно-чревния ни тракт. Проблемът е,
че се получава една затворена спирала на усилване на проблема. Колкото по-зле ни е корема, червата, толкова повече ние страдаме. Колкото повече страдаме и зле се чувстваме, толкова по-зле това се отразява на корема. Двете взаимно се усилват, защото са взаимно свързани. Негативното от една страна води до негативното от друга. Затова, за истинско лечение в дълбочина, трябва да се третира всеки един от компонентите. Тялото, т.е. работим на нивото на тялото, там където работи медицината, тялото, емоциите, психиката, поведението. Ако ходим на психолог, на психотерапевт, това може да ни помогне за справянето с депресия. Но, ако си обърнем внимание и на тялото, подобрим начина си на хранене, започваме да спортуваме, т.е. погрижим се за тялото, истински да се погрижим и за него, тогава е много по-вероятно нашето лечение да бъде успешно. Ние просто подобряваме шансовете си за успех. Защо? Защото обръщаме внимание на всички компоненти, които участват в този проблем. В линкове отдолу под видеото ми ще сложа статиите, от които съм заимствал информация днес. Ще сложа една интересна статия за пробиотиците, която сега няма да обсъждаме, и за връзката им с нашата психика. Ще сложа връзка с тези двама лекари, за които ви говорех, които лекуват с кето диетата. Ако днешното видео ви е било интересно, полезно, ударете един лайк, споделете го, така че да достигне до повече хора, и се абонирайте, като си пуснете с камбанката на всички известия, така ще знаете, когато качвам и следващи видеа. Това беше всичко от мен за днес. Грижете се за себе си.